Здравейте, аз съм Вионика Кушенчарова от 9D клас и днес ще ви представя проект Моята задача. Условието на задачата е следното. Моята братовчетка скоро става на 5 години. Дълго време се чудих какво да я взема и накрая реших да се спърна ключова играчка. Да, вече бях готова с избора си, но остана да намеря точната играчка, с която да знам, че много ще се забавлявам. Търсих дълго време и открих една много сладка кота. Когато реших да го взема, потърсих информация за фабриката, чрез която е създадена играчката. В фабриката е имало машини, които произвеждат играчки, които след това биват опаковани от работниците в фабриката. Един ден всяка машина произвела 16 играчки, а всеки работник опаковал по 2 играчки, така че общо 40 играчки останали неопаковани. Освен това, броят на работниците през този ден бил с 8 по-малко от 4 по броя на машините. Но не успях да разбера колко машини и колко работници е имало в фабриката. Защо избрах точно фабрика за играчки? Избрах моето условие да разказвам за плюшените играчки, защото те са винаги възмисляти да най-хубавите прегръдки и ме впечатли историята им. Сега ще ви разкажа и нея. Те са създадени още през 30-те години на 19 век. Като за начало съществуват дома са изработени плътнени кукли, пълни със слама. След време една от най-известните плюшени играчки станала мечета Теди, която носи името на американския президент от началото на 20 век, Теодор Рузвелт. Една от първите известни компании за производство на плюшени играчки е Шайс, основана от шивачката Маргарет Шайс през 1880 година в Гинген, близо до Штутгарт. Преди да започнем да решаваме задачата, трябва да си направим даден. Аз съм намерила по условие, че 14 чисто произведените играчки, 2 игрък са опакованите играчки, а общо опаковани и произведени играчки са 40. В система от 2 уравнения записваме 14 числа равно 2 y плюс 40. Това е първото уравнение. За второто уравнение записваме, че y е равно на 4 x минус 8. Заместваме от второто уравнение в първото с y и се получава, че 14 числа е равно на 2 в скоби 4 x минус 8 плюс 40. Което е равно на 14 х е равно на 8 х минус 16 плюс 40. Оттам излиза, че 6 х е равно на 24. И разбираме, че х е 4. Сега можем да заместим в долното уравнение и намираме, че y е 8. Съответно, отговора ни е, че машините са 4, а работниците са 8. Сега ще ви разкажа на фабриката на Дисней. Компанията е създадена на 16 октомври 1923 година от двамата братя Рой и Лоус от Дисней. Компанията наименували Дисней Brothers Cartoon Studio. Работи също с имената Walt Disney Studio и Walt Disney Production. Преди официално да смени името на Walt Disney, през 1968 година компанията се утвърждава като лидер в американската анимационна индустрия, преди да разрешили дейността си с игралните филми, телевизия и тематични паркове. Кой всъщност е Walt Disney? Уолтър Елиот Дисни е американска филмов продуцент, сценарист, изучаващ актьор, аниматор и така нататък. Дъщеря на 7 награди и на 22 награди, златен глобус и много други. Роден е в Чикаго на 5 декември 1901 година. Уолт е едно от 5 лица на Елиот и Флора. Семейството му произлиза от Гуаран, Ирландия. През
1906 година, когато Уолт Дисни е 4 годишен, семейството се премества в ферма в Мерисилин, щата Мисури, където братът на Елия Рой е закупил земя. Там Уолтър Дисни се запава в разсъдането и дори подава свой рисунтен сетей. Рой О. Дисни е американски предприемач и съосновател на Уолт Дисни Къмпани. Той е най-големият брат на Уолт Дисни. Рой е роден на 24 юни 1893 година в семейството на Елиас Чарлз Дисни, който е ирландски произход, и Флора Као Дисни, която е английско-немско-американски произход. Роден е в Чикаго и Лион. Защо трябва да се подряваме играчки? Играчките за нас са изключително ценни неща. Играчките изглеждат позитивна енергия, а ако са подарени от любим човек, за нас стават още по-скъпи и ценни. Ще ви разкажа някои от най-известните игри на Дисни. Тоест, ще ви разкажа за 7 от най-добрите обяснителни игри. Първата е Дъмбо летящия слон. Втората е Пътят на Питър Пан. Третата е Светът е малък. Четвъртата е Морето с Немо и приятели. Петата е Костенурка в Борете с Кръж. Шестата е Пътешествие на малката русалка. И седмата е Стаята на Енчантит Чики на Уолт Дисни. Благодаря за вниманието!